Здравейте с новините в 8. Министър-председателят Бойко Борисов ще участва в отбелязването на 160-та годишнина от създаването на Болградската гимназия Георги Раковски. Президентът на Украина Петро Порошенко също ще присъства на честваният. По време на визитата си в Украина, премиерът ще проведе двустранна среща с президента Порошенко, на която ще обсъдят сътрудничеството в областите образование и инфраструктура, както и задълбочаването на отношенията на двете страни. Коментарите на външнополитически въпроси също са сред темите на срещата Борисов-Порошенко. Двамата ще инспектират и ремонтирани участък на международния път Е-87 Одеса-Рени. Българската делегация заедно с премиера Борисов са още вицепремиерът Валери Симеонов, министърът на образованието и науката Красимир Вълчев и председателят на Държавната агенция за българите в чужбина Петър Харалампиев. Очаква се днес да има повече информация за акцията на специализираната прокуратура в две онкоболници Свети Имина в Благоевград и хематологична болница Йоан Павел в София. Проверките са за злоупотреби с медикаменти. От ръководството на двете лечебни заведения не дават коментар, а част от служителите са били разпитани в ГДБОП. Органите на реда се съмняват, че са изписвани едни лекарства, а на пациентите са вливани други. След като обстоятелствата бъдат изяснени, ще стане ясно и по каква схема точно са източвали пари от здравната каса чрез лекарствата. ГДБО проверява също болница в Пловдив. От света предизборната кампания в Бразилия официално приключи, а в неделя 147 милиона души ще имат право да гласуват за нов президент на страната. Петък и събота са обявени за дни на размисъл, като политическата агитация е забранена. Фаворит за поста е Жаир Болсонаро, а за държавен глава се борят още 12 кандидати. Според сондажите е вероятно Болсонаро да отиде на балотаж с Фернандо Хадад. Според данните, крайно десният Болсонаро разполага с около 35% подкрепа, а Хадът с 22%. Избирателите изглеждат привлечени от обещанията за управление с твърда ръка след поредицата корупционни скандали, които разтърсиха многомилионната държава. Основният кандидат за президент Луис Игнасио Лула да Силва беше арестуван именно заради обвинения в подкупи и не беше допуснат до вота в неделя. Хадът, който е бивш кмет на Сао Пао, го замести като кандидат на работническата партия. Изборите в неделя се смятат като исторически за най-голямата икономика в Латинска Америка. Точно преди седмица земетресения с магнитуд 7,5 по Рихтер и цунами удариха индонезийския остров Сулавеси. Днес спасителите смятат, че шансът за намиране на оцелели са близки до нулата. Броят на загиналите е близо 1500. Операциите по разчистване продължават, но вероятността под отломките да има живи хора са минимални. Постепенно започва възстановяване като от първа необходимост са храна, питейна вода и лекарства. Електрозахранването в най-лошо засегнатия град Палу вече е възстановен. Отворени за движение са били и някои пътища. Основен проблем пред властите е справянето с мародерството и напрежението сред хората за намиране на жизнено важни продукти. Полиция дори охранява хранителни магазини и бензиностанции. Хеликоптери на Червения кръст доставят консумативи на хората в откъснатите места. Властите в Джакарта вече призоваха международната общност за помощ за справяне с последиците от смъртоносната стихия. А в Осло днес ще бъде обявен лауреатът за Нобелова награда за мир. Известно е, че са предложени 331 лица и организации, но списъкът на номинираните се пази в тайна. Лауреатът се избира от 5-членен Нобелов комитет. Спекулациите за това кой ще спечели престижното отличие са много. Ако се съди по залозите за евентуални лауреати са сочени Ким Чен Ун и Мун Джи Ин. Има предположение и за Доналд Тръмп, залози се правят и за френския президент Емануел Макрон, за британския премиер Тереза Мей и за руския президент Владимир Путин. Гражданската награда за Европейския парламент за 2018 година ще бъде връчена на игумена на Бигурския манастир в Македония, архимандрит Партении. Церемонията ще се състои в сградата на Народното събрание у нас, а отличието ще връчи евродепутата Андрей Ковачев, който номинира Партении през лятото на тази година. Наградата се присъжда на архимандрит Партении за обществената му дейност като игумен на Бигурския манастир за насърчаване на взаимното разбирателство, преодоляване на вътрешните разделения между гражданите на Македония,
както и по-добрата им интеграция с гражданите на съседните държави. Както всяка година, лауреатите ще получат почетни медали на официална церемония в Народното събрание, а по-късно такава ще се проведе и в Брюксел. Наградата се връчва от 2008 година. Растежът на глобалната търговия ще нараства с 2% всяка година, благодарение на високите технологии. Това се казва в доклад на Световната търговска организация. Технологиите и иновациите водят до намаляване на разходите, повишаване на ефективността на производството и конкурентоспособността. Технологиите и иновациите ще допринесат за нарастването на глобалната търговия с до 2% пункта на година до 2030. Това се казва в доклад на Световната търговска организация, представен в Женева от генералният й директор Роберто Азеведо. Живеем в епоха на безпрецедентни технологични промени. Някои наричат този период четвъртата индустриална революция, други – новата цифрова революция. Но каквато и да е, общото разбиране е, че е революция. Новите технологии преоформят икономиката пред очите ни и това са най-вече структурни промени. Блокчейнът, изкуственият интелект, интернетът на нещата, 3D принтирането и другите технологични пробиви променят търговията из основи. Те съкращават разходите и акумулират чист растеж. Разбира се, има и негативни ефекти. Работни места стават излишни и в много сектори хората остават без работа. Ефектите от тези промени са значителни. Докладът изчислява, че като съкращават търговските разходи, технологиите ще стимулират търговията с до 2% пункта на година до 2030. И това се равнява на растеж между 31 и 34% за 15 години, над очакванията ни. Намаляването на разходите благодарение на технологиите ще облагодетелства особено по-малките предприятия и фирми от развиващите се страни. Сделките в глобалната електронна търговия се изчисляват на 27 трилиона и 700 милиарда долара през 2016 година, от които 23 трилиона и 900 милиарда се падат на връзката бизнес-бизнес, твърди докладът на Световната търговска организация. Така се разделяме. Приятен ден!